Здравейте, приятели! Ще ви покажа една много любима моя рецепта за паста. Италианска, лесна, с много малко продукти, евтина, но като вкус е в първата петица на пастите. За целта трябва да имаме някакъв вид паста. По принцип трябва да е хубава италианска. Песто, сушени домати, маслини, 2-3 шепи, каквито имате. Нали? Колкото повече маслини се сложат, толкова по-хубаво става. Чесън и пармеджано и олио. Слагаме да се вари паста. След като сложим водата с сол, но слагаме малко сол и вода, след като кипне, слагаме пастата да се вари. Водата завря с солио и сол. Взимате си, в случая при нас за 3-4 порции е нужен половин пакет, 250 грама. И ги пускате във врялата вода. Всички знаят как става. И се натискат, докато не ги покрие, за да не станат сурови в едната част. Ето виждате, нарязахме 3 шепи маслини. И сега минаваме към сушените домати, консервирани. Да имаме си помощник, който трябва да абсолютно всичко да разбере. Значи в случая те са по-голями, вижте, те са половинки. 3 ще са достатъчни за количеството ни паста. Внимавате, че е мазаничко. Много остър нож, за да ги, защото са малко като жилави седат. Е така ги нарязвате на ситно. Те са си омазнени достатъчно, за да може да ги обработим топлинно. И много важно нещо, чесъна на ситно. Хубаво да е български чесън. Този ни го донесоха мои близки от Мизия. Не знам как се здобивате с хубав чесън, това е много важно да е. Да не е китайски лютив. Ето е тази една глава. И него наситно, за да може да мине през огън, заедно с маслините и сушения домат. Приготвяте си една лъжица дървена, да е близко до вас. Ето ги нарязаните чесън и домат, който домат е доста мазен. Сваляте си му мазнината и дъската в мивката мияча да я измие, ако имате такъв. Вижте как почва. Много важно. От доматите, от тяхното олио може да прибавите малко, за да се запържат леко двата продукта. След като се запържат, се запържват за 10 секунди. 10 секунди ги държите. Вижте как чесъна придобива друг цвят. И от чесън от Мизия се превръща в чесън от Флоренция. Така. След като се превърне в чесън от Флоренция, добавяте, много важно, от бульона, който вари пастата, или спагетите, или там лингуините, каквото и със собствения бульон да поеме вкус. И вече може да добавите и маслините. Това цялото вълшебство се обработва 5 минути, като добавяте периодично, за да не ви загори чесънчето. Добавяте му бульон, тези маслините поемат. Повтарям пак, врат с много малко сол, защото това цялото тази смес е солена. Добавяте на всяка минута по 2 черпачета. Просто да се получи едно задушаване. Сварихме ги спагетите, или лингуините, или пастата, или там каквото имате. И сега ще ви покажа един номер как да не ползвате гиргир. Захлупвате с една клечка за зъби в единия край,
захлупвате тенджерата с клечка за зъби, хващате здраво в края и просто изсипвате в мивката. Хубаво. Повечето от водата. Те ще си я поемат, дори да не изсипете до край всичката. Гледайте какво става. Готово. Взимате си клечката зъби и я хвърляте. Така изглежда сварената паста. Идва моментът, в който трябва да смешаме всички подправки. Пестото, 2 лъжички и половина лъжичка бакшиш, маслините чесъна съм ги задушил под капак малко докато стане и тях прибавяме в общото. Така. Така. Това, и за да ви обича съпругата или там, който ще яде, добавяте малко зехтин в цялата работа. Просто да замирише на зехтинче. И връщате на топлия котлон, който трябва да изключите, цялата манджа и разбърквате хубаво, да се разпредели много хубаво. Навсякъде. Значи има 1 минута бъркане, само да ви кажа. Продължително, за да и не загори отдолу, защото котлона още е доста топло. Това нещо се оставя, след като разбъркате хубаво, вижте колко. Така почна да зеленика вид да придобива. И това нещо се оставя, мака се от котлона и се остава 5 минути да поеме всичките аромати. Но то шедьовър стана. Така. Лъжица за спагети. Много удобно. Задушихме ги 5 минути. Готови. Ето. Слагате в порция, в зависимост кой. На момченце, на момиченце, на момченцата повече, на момиченцата по-малко. Ето тази е за момиченце. Слагате. Настъргваме веднага отгоре пармеджано. Кой колкото обича, то просто е за вкус и то. И поднасяте, докато са топли. Между другото, стават да се ядат и студени. Като предястия уникални са. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Флоренция. Сигурно така ги правят там.